Hey, здравейте, мили приятели! Аз съм LSDK, а това е Banished. Banished в неделя. Играем всяка неделя по цял ден Banished. Така, днеска имам едно, може би, неприятно за вас съобщение. Тая вечер трябва спешно да замина за командировка, така че качвам абсолютно всичко, което имам днеска записано. Ще имам много епизоди днеска. Много. Ще има някой друг епизод. Така, в повече. Надявам се да не ви липсвам. Т.е. надявам се да ви липсвам ден, но най-вероятно няма да ви липсвам. Не знам колко време няма да ми има, ще разберем. Така, нека да се върнем към Banished. Последния епизод, прегледах го преди малко, прегледах какво съм направил до тук и имаме много сериозен проблем с желязото и с инструментите, но това е защото, и с камъка. Камъка е защото струя пътеката, е тази дългата пътека в момента, магистрала Тракия или Турски поток, както се казва, там където отивам да работя е за Турски поток. Така, проблем с желязото имаме. Желязотната мина е много далеч от центъра на града. Хубаво ще е, след като построим тази къща, този хамбар и още някакви други неща, които имаме да строим. Аз не мисля, че имам други неща за строене. Хубаво е да... Какво е ограничението? 1500. Нека да го направим 1300, за да може тези да спрат да работят и да се включат в другата работа. Отпаузираме и гледаме какво се случва. Така, желязната мина е много далече и пренасенето на материала, който те изработват до центъра на града, отнема доста време. Доста време, където са и абсолютно всички майстори, които правят инструменти, съответно ковачи. Хубаво ще е да направя една ковачница тук. Супер много работници имаме, които няма къде да ги слагам вече. Просто ще си ги оставя така. Не мисля да увеличавам горските, тъй като сме много добре с гората. Търговците няма да увеличавам. Мога да почна с пазарите в един момент, но в момента по-ме вълнува тази къща да бъде завършена по най-бързия начин. Тук до нея трябва да има друго парче. 6 от 8. Това са различни къщи и 2 от 6. Добре. Хайде направете тези къщи. След това ще направим хамбара, който иска само камъни. Но и с камъните имаме лек проблем. Супер много работници имам вече. Така че най-вероятно ще трябва да направим ковачи ето тук. Инструментите почват да се задържат, което означава, че сме сравнително добре. Сравнително добре. Тук все още нищо не са донесли. Къщата е готова. Готова. Супер. Супер. Така, първият етаж вече живее двама миньори, третият етаж живее двама миньори и си имат детенце, да им е живо и здраво. Още работници, някакви хора умират тук таме, но не мисля, че е някакъв проблем сериозен. Така, имаме къща, имаме супер много желязо, което се задържа. Нека да сложим и още един ковач тук. Мисля, че тук ще има така малко кварталче ще има. Няма да е малко, бая кварталче ще. Има супер много работници. Нека тези работници по най-бързия начин да съберат малко камъни. Всички тези камъни, които тук пречат. Ето така. Съберете ги веднага на секундата. Търговец, я да видим какво ми носиш. Нямам си на идея какво ми трябва. Не ми трябва въглища и това не ми трябва. Добре. Млекодойни крави. Искам млекодойни крави, за да мога да почна да... Да, затова сложих картата. За да мога да почна... О, колко много желязо имам. Сега ще почна да имам и супер много камък. Нека да направим това от огромно значение. Хамбара. И това от огромно значение. Така. Камъка трябва постепенно да се събере и да го пренесат на нужните места. Те най-вероятно го носят там, където трябва. Пак се увличаха много хората без инструменти, но в момента, който е телефона ми, така, след малко ще звънна, след около 26 минути. Айде още малко камък ми донесете тук. Тук даже не се и почне, тук иска супер много желязо. Сейва, нещо тежи на компютъра ми в момента на заден фон, нямам си на идея какво. Така. Супер много работници. Храната почва да намалява.
Паузираме. Паузираме за секунда. Тук, където са големите ферми, мисля да направя още поне две ферми. Какво е? Ранно лято. Нека да изчакаме да се оправи времето и тогава, я да видим, въобще ще паснат ли ферми. 13. Не. Аз мога да махна този път. Нека да махна този път. Така. И ще продължим надолу, като го няма пътя вече. Да се върнем да видим тук какво се случва. Айде вижте да го строите това нещо. Казах ви, че ми е важно. Вие носите камъните на пичковци. Защо ги носите на пичковци? Те чукат пътя май в момента. Май пътя чукат. Да. Ето защо се бавят. Така, тук махнахте ли го това? Махате го. Още едно парченце остана. Махнете го, да. Айде, да. Е, добре, браво. Храната почва да намалява и лекичко ме притеснява това. Нека да направим още ферми. 15 е максималния размер, така ли? 15 на 15. Обаче, тук ще свърши пътя, което е лошо. Мога да го направя просто с едно квадратче насам. Ето така. 15. Тук ще направим още едно квадратче такова. Така. И тук ще боднем зелки. Ще сложим още фермери. Още 4. От какво умират хората? От старост, добре. От старост е приемливо. Така. Този път обаче ще го направим ето по този начин. Ето така. Добре. Тук ще има нужда от още къщи. Със сигурност. Така, да видим в другия край на карта какво се случва. Измират някакви хора, което е абсолютно нормално. Те камъни не са си променили. Тук нищо не са донесли. Хем казах, че ми е много важно. Какво е малко? Инструментите. Знам, че инструментите са малко. Опитвам се да го поправя този проблем и вие не ми помагате особено много. Имаме супер много желязо. Ако построите ето това тук, веднага, ще разберете, че нещата са доста по-елементарни. Така, фермите. Оп, имаме още една ферма. Тук ще пуснем Боб да се отглежда. Така. И сме с 14 работника. Добре. Храната е брутално количество. Мен ми хареса. Мен ми хареса за сега. Така. Нека видим тук какво се случва. Тук ми е много важно това да стане. Нека да махнем този камък вече. За нарежданията. Тук има ли още какво да се маха? Не мисля. Така. Така. Добре. Искам тези неща да станат. По най-бързия начин. Изгорял в... Даре. Ковачницата. Ужас. Куркия. Сигурно се е залял с стопено желязо. Ао, брутално. Гробището. Как сме с гробището? Гробището. О, далеч сме. Далеч сме. Така. Мен ме вълнува това да стане по най-бързия начин. И това. Почваха да носят материали, което е хубаво. По най-бързия начин ще сгубим един ковач тук и така хората ще могат да се снабдяват с инструменти на различни места. Така, храната е добре. Добре. 137 човека. Няма да бързаме за сега. Гориво, добре. Въглищата. Нямаме въглища. Може би е хубаво да направя една мина за въглища много скоро и да почна да правя хубави инструменти. Но първо трябва да скълъпим положението с инструментите. А, почнахме? А, не, не сме почнали. Мислих, че са почнали да строят. Супер много камък трябва тук. Супер много камък. Добре, ще трябва да съберем камък. Няма как. Ето, тук имаше една бучка, където пречи. Нека да съберем този камък по най-бързия начин. Вижте колко много хора сте. Вижте колко много хора сте. Ти какво ще ми донесеш? Инструменти ми трябват. Чао с тези череши. Какво ги прави тези череши? Въпреки, че е готино, но не мисля, че е важно за череши в момента. Така, спряме предупреждаш за тези инструменти. Знам, че са малко. Какво стана? Сейф. Добре. Притесних се, че пак забива.
Не знам, нещо се случва с машинката ми напоследък и ме боли за нея. Много ме боли за нея. Отново телефона. Така, след малко ще звънна. Хайде. Още малко. Не носят много неща. Още едно желязо остана да донесат. И супер много камък. Супер много камък гълта тази сграда. Супер много желязо и камък. Но пък е важно. Много е важно. Колко много дрехи имаме. Аз чуя дали не мога да продам малко дрехи. Те какви са ни дрехите е въпроса. Къде ми е общината? Общината. Нека видим дрехи. Какви са дрехите? Имаме ли си идея? Hide coat. Добре. Колко вълна имаме? Имаме ли въобще вълна? Що си мисля, че имаме агънца? Със сигурност трябва да имаме агънца. Някъде. Агънца? Не. Предната игра беше. Нямаме агънца? W? Няма въобще W. Това е много лошо. Добре. Чакаме агънцата, значи. Чакаме агънцата, като пролетта чакаме агънцата. Така, имаме достатъчно желязо, още малко камък и ковача ще е готов напълно. После ще ги пусна, когато няма какво да строят повече, ще ги пусна да съберат много камък от тук. Тук имаме още малко желязо, което трябва да бъде събрано. Много умирате, бе. Падна от стълба, може би трябва да сложа училището вече. Защото много взеха да умират от такива нещастни случаи. И училището ще ги предпази от такава безумна смърт. Как сме с нивите? Добре. Е така на кръстче. Много ми хареса как са направени. По двойки. Този път не е достроен. Не знам какво чакате. 47 човека без инструменти. Работа е много назле. Поне сме добре с храната. Каменоломната много бързо ще свърши. И то най-вероятно и мината ще свърши бързо. Те работят по 15 човека вътре. О, йес! Айде да почва. Почвайте, строители. Хайде, момчета и момичета, почвайте. Това още е много далеч. А не, един камък му липса само. Айде един камък донесете. Къде са ми строителите? Ето ги, почнаха да чукат тук. Добре. Чакаме тук да донесете един камък. След малко ще имаме нужда от миньор, от ковач. И колко много народ измря. Аз училище искам да слагам. Какво училище, батьо? 133 хората намаляха рязко. Доста умряха. От старост, от премазани, от камъни, паднали от стълби. Много неприятно. Много неприятно. Оп, и тук е готово. Добре. Хамбара, ковача. Мисля, че в момента, който сложим ковача, тук нещата ще станат много по-добре вече. Сега трябва да задържим малко проблема с желязото. Да, би трябвало да оправим малко проблема с желязото, че не ми харесва. Ще сложим всеки момент един ковач. Ай, някой стана работник, супер. Така, слагаме един ковач и той идва да прави нормални инструменти. Искам всички останали да съберете тези камъни, да съберете... Ей, стига сте умирали, бе. И ето това желязо искам да го съберете. Тук има ли желязо? Ето тук чак има желязо. Добре. И съответно и тези камъни тук да се разкарат всичките. Всичките камъни не ги искам. Не ги искам. Махайте ги. Наред. Тук най-вероятно ще трябва да сложим следващата сграда за събирачи. И колко народ ми умря. Сложим да речем тук една сграда за събирачи, овци и така нататък. Ах, то телефон! Още не мога да говоря. След малко ще говоря. Така, важно, явно е важно да се обадя, но в момента... О, до 4 ма паднах. Общи работници. Това е много неприятно. Много, много неприятно. Инструментите почват да се трупат, което е хубаво. Ти, приятелю, произвеждаш ли? Произвеждаш със сигурност много. Какво е това? Така. Тук няма нищо все още, но след малко ще има. Колко много народ ми умря. Не е истина. 130 човека стигнахме. Хайде произвежда инструменти. И 50 човека без инструменти. Супер проблем е това. Супер проблем. Хайде почвайте да носите тук каквото има. Желязо, мелязо. Всичко наред да се маха. Камъни. Искам да натрупам сериозно количество.
Какво нямаш? Нямаш желязо ли? Отскочи до тук и си зими. Добре. Искам да ми носиш инструменти, беченца и всякакви такива неща. Защо не носиш, бе, човек? Защо ми носиш някакви неща, които не ми трябват? Докарай ми инструменти. Искам инструменти да ми донесеш. Улепчиха се работниците отново. Така, мисля, че е време за пазарите. Пазарите много ще помогнат. Обаче пазарите искат много желязо и много камък. Аз нямам нито едното, нито другото. Да речем, камъка ще почне да се увеличава. Въпросът е, че желязото липсва много. Много липсва желязо. Как да го направя? Тук е празно. Само дед го построих. Мога да босна още няколко къщички тук от дървените, за да може миньорите да живеят тук и да не се разхождат на пичковци. Ето така мога да направя... как да го направя? Така, така и така. Малко кварталче от три къщички. Аз не съм сигурен, че ще ги почнат веднага. Чакай да ги обявя за важни. Ето така. Не, може би само едната трябва да обявя за важна, защото така те си чуят какво става. А, дървата за огрев, как така малко е? Желязото е малко, това го знам. Оп, грешния бутон. Насам какво има? Насам има супер много неща. Нямам хора, ако имам още хора, ще направя още една мина тук. Тя мината колко желязо иска? Тя иска много камък, не иска желязо. В момента имам супер много камък. Пътеката е готова. Турски поток. Магистрала Тракия или както искаш така го наричи. Е готова. Много добре. Много добре. Така. Тук какво е това? Това е библиотеката. Може би още една библиотека. Хората да са щастливи и доволни. Имаме ли доктор? Нямаме лечебница. И в случай, че стане една треска, нещата много ще загрубеят. Много. Много. Ти какво искаш? Супер много камък и желязо. Не мога да ти помогна в момента, значи. Бучера ни умря. Тук имаме ли развитие? А. Не, никакво. А, имаме развитие, добре. И тук имаме развитие, и тук имаме развитие. Добре, хората са заети просто. Имам супер много работа им дадах. И те не могат да смогнат. Въпросът е, че желязото не се задържа. Въобще има толкова много инструменти. Що хората не отидат да си ги вземат? Тук има инструменти. Вече почват да се задържат инструменти. Трябва да стабилизираме това положение с желязото. Да, спешно трябва да го стабилизираме. В момента, който станат тези къщички, тук може би ще построя още една мина за желязо. Да, и ще почна и нея да я пълня. Така, не разбирам къде хабите камъни в момента. Това е почти готово, само камъните трябва да донесете и е готово. Так, готово, добре. Тук още нищо не сте почнали, но скоро ще стане. Така, какво ми обясняваш? Желязото е малко. Знам, че желязото е малко. Мислиш ли, че не виждам, че желязото е малко? Имам супер сериозен проблем с това желязо в момента. Така. Чуя се дали е това тук да не събера. Малко е далече, но мога да го събера. Ето е така, ако направя. Не е чак толкова много. Въобще не е чак толкова много, колкото си мислех. Но пак ще е нещо, пак ще е нещо. Пак ще го донесат и ще е нещо. Горе-долу ще стабилизираме положението. Почнаха да падат хората без инструменти. Мисля, че много скоро ще се стабилизират нещата. Да, да, да. Храната стои горе-долу на едно място, което означава, че е хубаво да се ориентирам и към храната. Да, това ще е много добре. Но мисля, че мината ми е по-важна. Супер много инструменти почнаха да се задържат. Добре. Ако сложа още една мина и ще стане перфектно. Въпросът е, че искам да има достатъчно желязо, за да мога
и тук да построя още една такава къща. Супер, приятел, но нищо от тези неща не ме вълнува. Ти си най-неадекватният търговец, брат. Най-неадекватният търговец. Елай си вземи желязо, брат. Трябва само да отидеш и да го вземиш, бе. Дубовите може да си го донесеш. 27 човека. Усърдно падаме надолу. С липсата на инструменти. Или се качваме нагоре, зависи от гледната точка. Аз съм доволен как се получава. Добре. Добре. 134 човека. Кой живее тук? Миньори. И строител, миньори. Много добре. Тука. Тук нямаме кой знае какъв напредък. Бавно се случват нещата. Искам малко желязо да събера. Хайде. А, така. 4. Добре. Инструменти. 7. Желязо. Желязото варира. Варира. Както и инструментите варират в момента. 3 инструмента. Добре. Добре. Още. То телефон ме побърква. Побъркваме телефона. Е, след малко ще го вдигна. След около 9-10 минути. Така. Какво исках да правя? Още си... А, да. Мината. В момента, който построя тук, ще заформим още една мина за желязо. Имаме достатъчно хора в момента. Спокойно може да... ето така. До тази. Ето така. Ще увеличим една идея пътя. Тук ще го направим вече нормален път. Ето така. И имаме трета къщичка. Някой му е студено. Добре, явно тук ще трябва да сложим и то, дето чука дървета. Как звучи? Така, в него ще го сложим. Ето е тук. Така. Добре, я да видим от тази страна как стана. Защо нямате дървета вие? Ходете да си вземите, бе. Определено е време за пазари. Ще се понапълним малко и тая мина. Желязото почна да се задържа, което е хубаво. Ковачите може би са малко. Добре, тая мина ще я паузираме за сега. Ето така. Това ме е много важно да го направите. И то възможно най-бързо. Ето така. Така, липсата на инструменти някакси не ме кефи. Ама въобще не ме кефи. Може би ако направя мината и почна да събирам въглища. Вие събрахте това желязо тук и то ще падне отново. Хайде, не иска чак толкова много ресурс. Не иска чак толкова много ресурс. Хайде, занимайте се с това нещо. О, пак сме без инструменти. Да, може би още ковачи трябва. Може би повече ковачи ще свършат по-добра работа. Нека да отмаркирам този камък. Така, тук има ли някакви други неща? Имаше. Вече няма. Тук има ли някакви други неща? Не. Добре. О, пазарите, това е много сложно вече. Много е сложно, иска супер много суровини. Но пък много ще помогне. Много ще помогне. Да кажем, един пазар ето тук. Който ще комбинира абсолютно всички къщи. Другия вариант е да го направя ето тук. Тук на това кръстовище е много добре. Слагаме го този пазар тук. Следващия ще е ето тук. Следващия ще е ето тук. Да речем. Щото насам ще развия къщи за всички фермери. И следващия пазар ще е ето тук. Тук е много голямо пространството. Много голямо пространството. Още един откътър да сложим. Така. Може би трябва да вдигнем лимита на 800. Как сме с желязото? Не много добре. Нека да го отпаузираме това и отново да опитаме. Ще сложим фермери. Фермери пък аз. Миньори ще сложим.
Донесете материал за тука и после трябва да съберем камъни. Доста камъни ще трябва да съберем. А защо имам толкова много работници? Нека. Те имат нужда от работа. Имат нужда от хора, да? Къде е това? Ето го. Пазарчето. Ще трябва да нагласим вендъри. Разносвач, т.е. Инструментите и желязото са малко, знам. Кажи ми, че носиш инструменти, моля ти се. Абе, махай се с тези семки, бе. Иска маганца, баганца или инструменти. Инструменти, знаеш колко много ще ти купя. Въобще си нямаше на идея колко инструмента ще ти купя, ако ми донесеш. Ще се напълниш с храна. О, имаме 11 000 храна. Това е много добре. Аз съм доволен от това количество храна. Камъните едвам ги пълнят. Едвам. А, така, добре. Хайде сега донесете желязо, което нямам откъде да го събера вече. Така, тая мина. Тая мина, мои приятели, ми е много важна. Искаме на секундата да стане. Много ми е важна тая мина. Хари, почвайте. Донесете още камъни. Точно колкото имам, най-вероятно ще стигнат. Не, няма да стигнат даже. О, фак. Тука скоро ще трябва да строи нова кариера. Хайде, мили приятели, моля ви се. Тук какво се случва с пазара? Пазара. Къде не е пазара? Ето го пазара. Той е първия пазар. Тестовия пазар. Нека да го паузираме за секунда, за да се концентрират всички върху това нещо. Тук имате още малко камъни да донесете. Откъде ги събирате те камъни, бе? Щом имате, съберете. Ще се радвам. Айде, още 15 камъка трябва. Аз ще дойда да ги донеса, ако трябва. В джубове ще ги напълня. И ще увеличим производството на желязо. Увеличим ли производството на желязо, ще може да построим свободно и пазарите. А пазарите са, за да може тези тъй наречени разносвачи да разнасят от един пазар на друг пазар и те да вършат тази работа, която в момента работниците вършат. Айде, още 8 камъка. Хайде, герой на социалистическия труд. Давайте, купаем... какво беше? Купаем въглища, строим социализъм. Има такива много интересни послания. Не са послания. Интересни обяви. Нямам си на идея как да ги нарека. Съм леко смехотворни. Леко смехотворни. Не леко, ами бая смехотворни. Тук ще трябва да построим още къщи за миньори. Само да стане тази мина. А, готова е мината. Хайде да построим още няколко къщички. Те ще ги сложа в обратната посока. Ето така. Така. И ще сложим пътче, разбира се. Къде е пътя? Оф, какво правя и аз? Какво правя, ми кажи? Така, той ще почне така пътя и ще дойде ето тук пътя. Така, по този начин. Добре, веднага бухаме миньори. Оставяме 4-ма тука. Махаме тея двамата и слагаме още един миньор. Добре, сега би трябвало да се вдигне производството на желязо. Доволно. Ще видим как ще се задържи желязото и тогава ще преценим какво ще правим с пазара. Шет, много хора взеха да измират. Те не носят в момента. Носят по-малко. Нека да носят, нека да го построят този пазар. Този пазар ми е важен. Ще наглася някакви разносвачи. Оу, шет. Стига сте умирали, бе. Стига сте умирали. Добре. Произвеждат се инструменти. Въпросът е, че миньорите пак ми умряха. Инструменти. Кажи, че ми носиш инструменти. Фак! Така. Сто. Хайде да видим какво ще стане. Така, когато дойде, ще му поручим и тези 100 инструмента. Добре.
О, шет! Пак измеряха с ума си, народ. Ще махнем малко от стон катарите, тъй като те ми трябват. Миньорите ми трябват. Мили приятели, първият епизод за днеска. Мисля, че малко стабилизирахме положението с инструментите и желязото и аз съм сравнително доволен. Ако и вие сте доволни, вдигате палче, коментирате Facebook, YouTube, Twitter и ще се видим отново след малко. Мерси за гледането, мир и любов.